незабавно да бъде преместено трамвайното трасе, което минава по локалното платно на булевард Скобелев между Витоша и Петте Кюшета, улица Витоша и Петте Кюшета. За това настояват граждани, които живеят в района и които казват, че живеят в постоянен стрес от години заради летящи мотриси с висока скорост и риск във всеки един момент да отнесат някой разсеян пешеходец. От години правим тази тема. Тя е брадясала, както се казва на жаргон. Столичната община в момента е осъдена и на втора инстанция да премести трамвайното трасе. То беше изградено през 2010-та заради строящото се тогава метро в района и трябваше да съществува уж за малко. За малко до 2012-та. Сега сме 2024-та. Румен Бахов е на място. Добро утро. Добро утро, Мира Вики, колегата ми, оператор Мария Балканска. Ще ви покажа доброто на всички. На Скобелев срещу 21. На Скобелев срещу 21. Трамвая минава почти през кухните на тези хора, които живеят тук. Минават много трамваи. Добро утро на вас. Добро. Ужаса, на който сте подложени. Много държахте да ми разкажете. Как живеете? Значи, нашите оплаквания са по три позиции. Има наднормен шум, вибрации и нарушени граждански права с оглед на това, че е затворена улицата. Това са 14 години. От месец юни 2010, сега сме юни 2014 година. Чисто битовите неудобства са? Чисто битовите неудобства. Тук няма начин да влезе кола, за да обслужи доставката на мебели. Не може да влезе линейка, не може да влезе пожарна. Тук в разстояние на тия 14 години починаха над 10, някъде към 13 човека. И е грозно да се спомене по какъв начин са изнасени на ръце тези хора до страничните улички, където е паркирала трамвай, след трамвай минават. Да. Госпожо, вие как живеете? Не е приятно, изключително трудно е, защото шумът не се понася. По масите, когато има стъклени чаши... Разбрах ли за шума, то е видим и осезаем, но когато излизате от вашия вход, срещате ли обикновено мотриса на пътя си? Винаги срещаме, най-трудно е, когато излизаме с малки деца. През 10-та година имахме вече на година близнаци. За да излезем навън и да се разходим, един трябва да заключва вратата, друг трябва да пази децата, защото на метри минават трамваите. И това продължава 10 години. Децата пораснаха, шума и неудобствата останаха. Господин Кубанов, вашия автомобил е тук. Бихте ли обяснил как се изкарвате колата? Ще ви кажа с две думи. Излизам като сурикат от National Geographic. По същия начин. Казано с една дума. Оглеждате се за трамвай? Като сурикат. Наляво, надясно, докато погледна трамвая за 20 секунди... Да, ето тя е колегата ми сега. Ще покажа наистина за 20 секунди. От НДК идва до тук за 20 секунди. Да. Аз нямам никакво реално време. Просто Господ ме е пазил до този момент да няма някакво... Колко години продължава всичко? Моля? Колко години? 14. Как комуникирате с батманите? Понеже някой път на човек нервите му не издържат, виждайки, че той се движи с над 30-35 км. Умишлено, въпреки регламентираната от 5 км в час. Има знаци поставени. И те как реагират? Те реагират, като показват среден пръст. Или махане на ръка по този начин. Гледай си работата, нали? Разбирам. Така. Плаката ви достатъчно показателно нагледява за какво става дума? Да, предполагам, че... На втора инстанция общината е осъдена? На втора инстанция и сега се говори, не съм сигурен, но адвокати казват, че има в касационния съд ли е, къде е тук? Обжалване на второто решение на второинстанционния съд за преместване това трамвайно трасе. Трябва вече окончателно, очакваме да реши съда. Но най-важното е... Ама наистина опашка от трамвай има? Има. Най-важното е, че няма, общинарите са сгрешили на времето и сега нямат полезно действие. Трябва само да ви кажа и на вас, мило госпожо, и на вас, че от общината любезно ни осведомиха, че имат проектна готовност за преместване на трамвайното трасе, на тази поредица от трамваи, но процедурата за избор на изпълнител е
стофирана от сегашното ръководство на общината поради съмнение за нередности и всичко необходимо ще бъде направено с цел да ви се създаде комфорт. Вие вярвате ли, че... Боже Господи, тук наистина е като на пияца за трамвай. Вярвате ли, че скоро този ужас ще спре? Не. Този ужас няма да спре. Аз държа документ, писмо до мен и до заместник кмета на Столична община от 2010 година, където ясно е казано, че това е временно трамвайно трасе и ще бъде премахнато след построяване и влизане в експлоатация на метростанция номер 9. Моите съседи изредиха твърде много неща, на какво сме подложени. Но аз искам да добавя. Керамидите на покривите на околните сгради опират до улуците. Реално погледнато има опасност преминаващи нищо не подозиращи пешеходци да бъдат ударени с падаща керамида по главата. А не и само това. Погледнете. Трамвайните жиците са много близко до сградите. Само за миг прекъсвам. Госпожо, извинявайте. Госпожо Балканска, покажете, моля ви, горе. Парчета от покрива падат. Ако да. Може да снимате и от тук навън какво се вижда, когато обизлизам с колата. Да. Общината е категорична, че има проектна готовност да премести трасето. От вас се иска още малко търпение, казвам го без ирония. А всъщност на всички, които минават тук, да обясним, че отгоре могат да паднат керемиди. Страшно нелепа история би била. Ако от нищо не подозираш, че хората минават тук, където хората чакат 14 години да преместят трасето и от вибрациите на трамвайните релси, керемида се откъсва от покрива, пада и не дай си Боже, се случва най-неприятното. Само 10 секунди ви моля с колегата и Мария Балканска да покажем още нещо. Нямам, госпожа Балканска, бъдете готова след трамвая. Нямам необходимата експертиза, но според мен изглежда най-малко притеснително. Моля ви, госпожа Балканска, на вниманието на техническите служби има две огромни дупки. Ето тук, на трамвайното трасе. Благодаря ви за търпението. Надявам се скоро повече да ни идваме тук. Да, ами вляво се преместете, защото ще дойде и следващия трамвай. Типично доказателство за онази приказка, как временните неща са най-трайни, че и вечни понякога. Много се притеснявам, като чуя това страшно словосъчетание проект на готовност, защото в повечето случаи това означава, че трябва да се въоръжиш с търпение за много дълго време. Може и за още 12 години, знае ли човек.